въздуха. Влизаш и усещаш, това е изкуство. Разлог говори, легендата расте. Евгений прави и няма къде. От Евгений френския ключ. Всеки детайл е направо топ лукс. Ей, боничен и метежи. Правим дворци, не просто стени. Айде, брат ми, Гени, Разлог го знае добре. Шпакла в ръка, всичко става бетон. Гени легендата, всички го викат на обект. Стени като от писание, душманите гледат и не вярват. Как работи Гени легендата от Разлог? Чисто точно, без забележка. Майстор машина, няма грешка. Където влезе, дом прави. Гени легендата от Разлог е тука. Гипс картон прави го като по линия. Шпакловка Гладка като огледало. мазилки падат перфектно. О, Гени легенда, истински майстор. Всички